Купола в Пловдив майна вече не е в Тримона. Купола в Пловдив си смени района. Сега е по площадите и целият град и му е год, макар и чат-пат. Някой все пак да си спомня как преди години нещите мадами бяха още бамбини. А това май на Петю нито за момент не беше и помисъл, че ще стане президент. Густо май на Филиберто, ето мястото, където всяка вечер на Гизбето кифри фраш, кифри фраш. Густо май на Филиберто, ето мястото, където всяка вечер на Гизбето кифри фраш, кифри фраш. А какви музиканти в Пловдив са родени! Личността за Жоро Гъкъв все от Бълхиени. Но Хъмфрито си кърка, Милчо се спаси, само Оги като прани гащи още виси. За пловдивските кръчми също мога да разкажа. Ето тази на Герджика, там на 2 етажа. Едене се събираха и млади и стари, пиеха, пееха, набиваха бомбари. Густо май на Филиберто, ето мястото, където всяка вечер на Гизбето кифни фраш, кифни фраш. Густо май на Филиберто, ето мястото, където всяка вечер на